Стен. Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. До края на деня ще е предимно слънчево, но отново ще се развива купеста и купесто дъждовна облачност и на места, главно в планинските и източните райони, ще има краткотрайни валежи от дъжд с грамотевици. Ще духа до умерен в Дунавската равнина временно силен вятър. Максималните температури ще са между 25 и 32 градуса, в София около 26, а по Черноморието от 25 до 28 градуса. Тази нощ в 0 часа и 44 минути посрещаме астрономическото лято. Над по-голямата част от страната ще бъде предимно и ясно. По-значителна облачност и превалявания ще има над Родопската област. Минималните температури ще са между 12 и 18 градуса, в София около 12. Максималните ще останат по-ниски в сравнение с днес и вече ще са между 23 и 28 градуса, като най-хладно ще е в столицата около 23 градуса. Ще преобладава слънчево време с развитие на купеста и купестодъждовна облачност. До обяд ще продължи да вали над Родопите, а в следобедните часове вече и на много места в Южна и Североизточна България. Възможно е и да прегърми. Ще духа слаб до умерен в Дунавската равнина временно силен вятър от северозапад. И по Черноморието преди обяд ще бъде слънчево, но в следобедните часове ще се развие купеста и купестодъждовна облачност и на места ще умерен западен, северозападен вятър, като в следобед ще отслабне и ще се ориентира от югозапад. Максималните температури ще са между 25 и 28 градуса, а температурата на морската вода е от 18 на север до 22 градуса на юг. В планините също ще се развива купестодъждовна облачност. Ще има краткотрайни валежи и грамотевици. Максималните температури ще се понижат и по високите върхове ще са между 4 и 8 градуса, на Снежанка около 12. В курортите 11 градуса на Алеко, в Пампорово и Боровец около 15-16 градуса, а в Банско и Добринище около 21-22 градуса. Ще духа до умерен северозападен вятър. През повечето дни от новата седмица ще има и слънчеви часове, но отново ще има условия за развитие на купестодъждовна облачност и краткотрайни валежи след обяд, придружени от грамотевици. В четвъртък вероятността за валежи ще е по-малка, а температурите слабо ще се повишат. Такава е прогнозата за времето. Пожелавам ви приятен ден!